Йоу, какво става, гайс? Добре дошли в днескашния влог. Днес денят е 16 юни, часът е късно и този влог може би ще окача малко по-късно. Ако се чуете, не, мама не ме е била, просто имам черни точки и от време на време гледам да си ги стискам, защото изглеждат гнусно и ги мразя просто. Ако имате някакъв метод, може да ми споделите долу в коментарите, ще съм доста радостен да го чуя. Иначе съм пробвал с някакви маски за черни точки, но не работят, не я знам. И да, знам, че така не е правилно и не е окей, защото всъщност не знам, просто майка ми постоянно ми разправя, че не е окей по този начин. Но да, така го правя. Да, днес бях навънка цял ден. Днес беше НВО-то на 10-ти клас, между другото, който ако има 10-класници, долу да напиша, справихте ли се, не се ли справихте. Разбрах, че е било някакво гадно, защото е нямало никакви произведения и литературни неща. Имало супер много текстове, не знам си какво. Да, не го разбрах. Но да, знам, че сме много умен народ и сте се справили, гайс, стига да не ви мързи. Трябва малко учение. И да, тук отново имам нещо, някаква пъпка ми за... Брат, днеска съм отвратителен като цяло. Днес бях навън, както ви казах, се прибрах преди малко. Та дадох си сметка за нещо. Значи, понеже аз съм някакъв такъв човек, дето супер много се базикам. В принцип, в смисъл всякакви базици, няма значение. Просто много се базикам. И проблема е, че аз съм свикнал. Свикнал съм да се базикам. И не е окей да се базикаме с хора, които не знаем как ще реагират на нашите базици, защото никога не знаеш от срещния човек как ще реагира на базика ти. Или не сме опознали достатъчно и не знаем какви базици да си правим с тях. Така че, да. Трябва да се замислям преди да говоря някакви неща. И не е окей, гайс, не го правете и вие. Някакво, бъдете, базиките са, нали, бъдете някакви такива готини, ведри, весели. Но, нали, трябва да си знаем. Трябва да си знаем къде е границата, защото днес научих, че не знам моята граница къде е. И кръщат отвънка в махалата спа. Утре съм на даскало, защото днеска не бях. Така цяло, веха да ви каза базика, не е окей да се базикаме сред нови хора, преди да сме опипали почвата, защото после... Абе, не е яко като цяло, защото, брат, ако се запознаеме и сега, дойде си забазикаш нещо с мене, аз ще го приема напълно окей, ама аз съм някакъв такъв, обаче не всички са като мене. И да, това е малко тъпо. Малко тъпо е. И да, и трябва да внимаваме просто като цяло. Мале, днеска, не знам, човек, много е тъпо, но много са ми скучни влоговете, човек, честно. Много са ми скучни влоговете. Съжалявам, гайс, наистина живота ми не е най-интересното нещо на света. След като кача този влог, ще съм пуснал стрим в Twitch. Най-вероятно ще съм качил и клипче към стрима, но ви казвам, че възможно е, докато го гледате, да стримвам в Twitch. Да, гайс. Не, аз акше нямам идея. Днескашния влог ще е много кратко. Оня ден бяхме на даскал, не беше на ден, но сега. Говорихме си за това, че много забравям аз. Много забравям и лесно ми се отнема вниманието като цяло и като си забравя мисълта, не си я връщам и почвам да лафя за нещо друго. И някакво сърчвахме някакви симптоми, брат, и някакво деменция. И съм някакво, о, шит, тези неща ми се случват, така ще ли, нали, от симптомите от деменция. Някакво пише, че деменцията се получава при възрастните хора. Ей, не, брат, значи, ако си като мен, брат, най-вероятно си тъп. Защото аз съм тъп. Не знам да получава тия неща. Ама да, не е яко да си губите вниманието, аз в момента се преобличам, ако се чуете. Не е яко това с губенето на вниманието, аз и затова не мога да... Абе, много неща не мога правя, но между другото, преди беше много по-зле, примерно в 8-9 клас. Близо последно време съм се поправил, но преди беше много по-зле това с загубата на вниманието и всичко. Въобще не мога да си задържам вниманието на едно място. И да, сега съм посвикнал като цяло. Ние сме много луди. Та, гайс, също така, много близо сме до 1000 абоната. Едва ли ще правя нещо спешно за 1000 абоната, но, защото не знам какво, но... Не знам, много ви благодаря за цялата подкрепа като цяло, като гледате видеята, супер много ми помагате, вау, гайс. Може да, ето, в момента съм на 960 абоната. Днеска последно, като видях, също бях на 960, така че вървим окей. Искам, искрено ви моля долу в коментарите, тъй като всеки ден влогове е наистина трудна задача. Тъй като сега събота и неделя ще съм на работа по цял ден и не знам как ще мога да заснема влоговете. И затова ви казвам от сега, моля ви, гайс, който гледа до тук,
Моля ви, напишете идея за видеа. Не говоря за влога, идея за влогове, а идея за тип видеа без гейминг, които биха ви били интересни и мога да кажем като алтернатива, когато няма да мога да снимам влог. Няма значение дали ще са лесни или трудни за правене, просто кажете ми тип видеа, които биха ви се харесали. Много, много ще ми помогнете наистина. Няма значение, даже идея знам, брат. Може и реакции да правя. Може някой да имам басяката идея. Ако ще мисля, че е тъпо, не, напишете го, може наистина. Ако не е точното нещо, може там да се експайр на гайс и да ми хареса, същите ли се. Сега, още от сега ви каня на стрима, защото днеска мисля да превъртя Dark Souls Remastered. Стигнал съм почти на края, на който му е интересно, нека да дойде на стрима. Ще бъде забавно, ще смеем, ще се хилим как умираме, ще коментираме теми, ще правим deep толкове, ще правим смешни толкове. А на стримовете става много яко и са някакви, ще гледам да някакъв дълги чек, 2-3 часа. Разбира се, сестра ми е в бекграунда и на нея ще се смеем, защото тя раси някакви прости. Майка ми, ако ми крещи нещо. Абе, много яки неща се получават, там всичко е реал и на реал тайм. И да, благодаря на хората, които си направиха Twitch, защото имаше и такива хора. Буквално си направиха Twitch, за да могат да дойдат да гледат стрима. И беше много сладко, между другото, готино такова. И така, завидам се набързо да дадете на този влог и прескачвам директно в Twitch, guys. Всичко добро ви желая, благодаря, че отделихте от времето да изгледате и днескашния влог, тези минутки. Важни са тези минутки от вашето ежедневие, тъй като можете да ги вкарате в нещо, което да развиете вашата личност, а не да ми гледате тъпите влогове. Но да, гайс, отново казвам за идейките, да не забравяйте. Моля ви, много, много ще ми помогнете, наистина. Харесате клипа, абонирайте се за камбанката, за да може да ви излизат известия, защото известията не винаги излизат, което е малко тъпо. Желая ви всичко добро, очаквам ви отново утре. Айде!